Прекрасна песен. Тя ще бъде на Лили Иванова. За тебе бях, се казва песента. Искам да поздравя всички хора от Плевен и да ви пожелая прекрасни коледни, новогодишни празници с любимите ви хора. Да бъдем живи и здрави и, разбира се, да се събираме така на хубави поводи и да се забавляваме. Благодаря, млади хора. Прекрасни бяхте тази вечер, уникални. Специално за всички организатори, всички, които наистина бяха виновници за този концерт да се случи. На Борислав най-специално още веднъж аплодисменти за този млад човек, че ни събира заедно на венчание и за вас е това парче. За всички вас, приятели! И за всички, които са с половинките си, можем да танцуваме